групата. Снимаме, ето. Да има, как се казва, чакай, че ми излезе от такова сега. Няма значение. Да бе, ето готово. Добре. Става въпрос, че това общността да вижда хора. Санде, на колко ръки си? Не съм лоши. Ей, там ти е грешката. Ако има хартия, сега да се каже, ще повторя. О! Кашлям, бе, човек. Не може, нисък е. Не ми са такова. Обема му е голям. Не, бе, глупости. И нищо да потъне. Връща се. Ице, като тръгне да го прави, от обема му го връща на обратно. Ето, айде, ето. С риск да се разболея отново. Гледай се. Аре, Пускова, пусти камерата. Камерата пусти. Няма, заеди камера. Да, аз правя много. Фабран. Това е. Никакви такива няма да ги слушаш, като почне да ти говорят, те сега от живелици. Това 50% нищо не става. Имам тапи за уши, ама мързи да ги сложа, да е. И напред, продължават, маски. Винаги трябва да си заложиш горебото веднага. Не така, човек, не знам дали няма нещо да... Да, и това сега ще го държиш до последно. Да не стане беля. Напред, ръката пред, Да, бе. пред каската, за да може да си добре гласиран и да не е Ами, джетка, бе, колко може. Иска бутане, човек. Искам много практика. Като станат 200 бройки, почват да стават от само се. То на басейна... Има фанаха... Не, тази година не знам дали ще... Има падна светло...